Здравейте всички и добре дошли на епизод номер 3 на нашата поредица на FIFA всъщност EA FC 24. FIFA може би ще имаме още една до година. Първо искам да се извиня за дългото отсъствие. Просто ми се насъбра много отпускарски месец, май месец. Не се бях виждал с племеника ми сестра ми от една година и си бяха дошли тук за балове. Малката ми сестра имаше бал. Беше ми много навързано, бях и в отпуска две седмици. Не съм сядал толкова много на компютъра, бях навънка, бях с тях, бях насякъде, реално, даже ходих и на дискотека, смятай. Това е нещо, което за мен е вече не е толкова често срещано, но да. Първо благодаря за подкрепата, съжалявам, че нямаш толкова време клип. Връщаме се обратно, ще си довършим кариерката за Ultimate Team, не знам, там като гледам не съм влизал от много време, не знам какво става, но продължаваме си Football Manager, имаме една много интересна нова поредица, която миналата година беше много яка, защото си е нашто. Имам предвид свързан с България, така че ще видите скоро и тази поредица с Жюнесе също ще си продължи и тази с Олимпик Марсилия. През лятото мисля да стримам, невероятно ще стримам или в Twitch, или тук в YouTube. Пишете в коментар също дали бихте гледали тук в YouTube клипчета, но да, продължаваме, защото днес имаме интересни двубои. Първо, нека да се насочим към календара, защото днес ще се справим срещу PSG. Ей, сега излизаме и играем срещу PSG, след което имаме двубой срещу Монако, двубой срещу Брайтън, Люавър и най-вероятно Ница и АЕК Атина. Не знам дали ще ги изигра всичките, но с PSG задължително ще го започнем сега. Ето го и стартовият състав на Пари Сен Жермен. Да. С Крос и Барел определено ми изглежда по-добре отбора, отколкото въобще е може да изглежда. Тяхният гол скоро, разбира се, топ гол скоро има Килиан Мбапе, Баркова и Дембеле и Коман. Също така са си върнали явно. Вау! Невероятна фронтова линия, просто няма какво да го говорим. Справяме също PSG. Нека да видим нашия състав, кой е обаче. За жалост, ние сме малко по-отслабен състав, малко сме уморени от двубоя с Аякс, ако не се лъжа, последно мисля, че играхме. И това се отразява физически на играчите, но ще започнем с това, което имаме, разбира се. Трябва ни просто повече шурчен състава и по-боеспособни футболисти на всяка една позиция, но за момента няма и финанси. Едно такова класиране в Шампионска лига за следващия сезон би било, мисля, че много полезно за нас от към финансова гледна точка, но и все пак от към историческа гледна точка. Марсилия, мисля, че отбор, който заслужава да играе там. Парк де Пренс определено е едно много, много красиво место, което, разбира се, прави този двубой още по-интересен. Но ние идваме тук единствено и само за трите точки и победа над, може би, най-големите ни врагове. Мбапе е доста бърз. 1-0. Мбапе наистина е доста бърз. Не можах дори да направя абсолютно нищо и Килиан Мбапе в четвъртата минута открива резултата. 1-0 за PSG. Доста... Явно тази неврологична зона в дясно, която говори за Мбемба, може би най-слабетен защитник. Според мен лично това, което виждам, нали, точно там беше експознат и 1-0 за Пари Сен Жермен. Също това играем. О, Пьер-Емерик Обамеянг с шанс сега. Обамеянг стреля, но вратаря спасява. Браво, браво! Отговор още в няколко минутки след като успяхме да изостанем в резултата. Че тук е Инасио. Сар. 1-1. Ишмайл Сар успява да изравни резултата срещу PSG след много хубаво спечелената първа топка там от Инасио. Браво. Браво. 1-1. Бързо върнахме. Пеновете на PSG доста огниха. Донарума победен на близката си града. Много лошо говори това за него, но мен това не ме интересува. Не ме интересува да ги бия. Парижани. Хубав удар на силен топовен удар от леко от ждропя на баратопката. Да, точно то си отволя. Ждроп. Но да, много труден удар, защото и рикошери в земята. Тони Крос и компания. И на един. Не. Добре. Илич. Илич ли е по-бърз или Мукиеле? Илич обаче като че ли се оказва доста по-бърз. Илич! Какъв гол на Иван Илич? Е, какво попълнение се оказва той? Брилянтна контратака. Мислех, че ще го настигна, ако мога да бъда честен, но той явно доста бързичък. И нито Маркиниус, нито Мукиеле успяха да се доближат достатъчно близо да блокират удара. Много хубав удар на
Иван Илич, ух, майстор е на той на тези удари. 2-1, тотален обрат на Парк де Пренс. О, Мукеле, с шанс да центрира, но той решава да плъде към Мбапе. О! Какъв автогол, мисля, че трябва да бъде това. Вау, прекалено бързо държи топката да реагирам по какъвто и да било начин. Не е баш толкова хубав гол, сега. Се намаля малко... Не е баш толкова хубав гол, няма нужда да се различах толкова. Града, тука рикошет, вратаря ми по някакъв начин успя да я спаси и мисля, че е автогол на... Кой ако не е... Ембемба. Джонатан Клаус. Сар, дуспа! Тука Клаус фаулира, но... Абе, помислих, че имам, викам, че няма да даде. Аз всъщност иска да я върна по-към границата на наказателното поле. Нека да видим обаче. Маркиниус е виновника. О, чиста дуспа. Абсолютно чиста дуспа. Той Клаус фръкна като чувал с картофи. Нека да видим сега Пиер Емерик Обамеянг. Обамеянг. Обамеянг изпълнява и 3-2 за отбора от Марсилия. Успяваме отново да си върнем предната точно преди полувремето. Може да се окаже много, много, много ключов момент. Хубаво изпълнение. Пратя вратаря в другия ъгъл. Дембеле. Какъв шпагат на Мбемба. Мбапе, тук обаче ще стане... О, какво спасяване на Пао Лопес. Вау. Късен шпагат тук на Инасио, опита се да предотврати удара, но за жалост единственото нещо, което направи е да предотврати резултат да бъде 3-2 най-вероятно. Гонсало Рамос мисля, че прави удара. Добре, че не е червен, защото ще да е много по-лошо, но сега Килиан има шанс да направи резултата 3-3, след като абсолютно заслужено второто по време ПСЖ дори играят много по-добре от нас и Мбапе го прави без въобще да има капка съмнение. Килиан прави 3-3. Поне интересен двубой за неутралните зрители. Вас имам предвид, но за мен не е, защото сега ПСЖ са в подем. Определено игра второто по време много по-добре от мене. И много грозно мога да се получи. Не, еми, жалко. Жалко, защото играхме окей първото по време, но може би предвид просто двубоя абсолютно заслужен резултат. Да, доста атрактивен двубой. Вторият двубой в епизода е срещу AS Monaco. Монако просто, нямаше нужда да оказвам първото абсолютно. Но изправяме срещу тях. На резервна скамейка имат доста интересни футболисти. Юсуф Фофана, Мартин Дерун, Минамино, Диата, Синго. Но пък имат Гарначо, явно са купили Гарначо, Ендиди, Балгън, Закария. Доста интересни футболисти. Аклюш, Вандерсон. Абе, смениха малко политиката и те. Като видяха, че не става с скъпоплатените играчи, малко след това се промени тяхната стратегия. Може би, мисля, че собственика дръпна назаде финансирането и сега играят по по-различен начин, но все пак доста симпатичен, доста интересен и най-вероятно опасен отбор. Малко промяна и в нашите редици. Мбемба, даже и моят асистент менеджер каза, че е below par, което значи, че не е много така много в добра форма, но пък започваме през Илич Корея, искаше да играе, затова ще му дам шанс. Другото е непроменено, защото това са реално най-добрите футболисти, които имам. За сега. Union Park Stadium, който стат De Luis 2, мисля, че беше време на живота. Много готин стадион, между другото, много интересен изглеждащ стадион, но мисля, че PES 5 или PES 6 беше един от най-готините стадиони. Хубаво подаване сега. Обамеянг стреля, но добре, първият шанс е за нас. О, what? Буквално преди 30 секунди казах, защо всички във Франция изпълняват късо корнерите, очаквам късо изпълнение и головин, не Гарначо, не головин, извинявам се, центрира и гол на Болган. Кой е виновен тук? Квентин Мерлин. Еми то той е 1.40. Той е с... Вау! Нека да видим, че ми е интересно с тила си. Дори отбелязва, но явно е трябвало да отбележи.
О, сега Корея с шанс. Там Салисо мисля, че се хвърли. Корея успява да изравни резултата. Хокин Корея малко тук глупаво се хвърли Салисо, мисля, че да блокира. И Хокин Корея показва отново защо един, може би, ключови футболисти, откакто аз съм поел отбора. Не очаквах да успея тук да надбяга който да бил, но тук явно вече по-трудно настигат футболистите. Предишните игри не беше така. Предишните ви. Също Керер. О, хубаво подаване отново. Обамеянг. Обамеянг. Какъв гол на Пиер Емерик Обамеянг. Вратаря очаква да излезе, за да я мушна покрай него, но той не се появи, затова реших да я копна в другия ъгъл. В другия край на вратата и може би доста неподготвен се оказа вратаря. 2-1. Вау. Какво е изпълнение на Обамеянг? Вратаря може би не очакваше въобще такъв удар. Но много качествено изпълнение от Пиер Емерик Обамеянг и... Вау. Много хубав гол. С шанс. О, в 86-та минута Болган. Успях да ги удържа доста време, но много ме натиснаха на края. Просто малко са ми много зле. И Верету не е специалист в нито едно от двете неща. И Кондобия може би по-дефанзивен, но пък той е много тромав. Аз не знам. Не знам. Не мога да ги блокирам там на време. Не! Не! О, много ключово спасяване на Пауло Лопес в... Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Тук за малко да го загубим в боя. Хетрик ще да бъде на Болган. Вау. Не мога вярвам за малко просто хора. Беше много близко до това да загубим в боя, но отново равенство. Брайтън е следващият ни опонент. Изправяме се срещу Брайтън, които са доста интересен състав. Доста интересен състав. На резервна скамейка са Фати Уебстър, Фербруген, Милнър, Уелбек, Валентин Барко. И те може би не са в най-добрата форма, но нас тук като домаки ни интересува единствено само победата. Ето го и нашият състав. Малко промени има, тъй като просто съм и уморен игращ и не искам да рискувам Обамеянг, тъй като изиграва супер много минути до сега. Ще му дам малко почивка, както и на другите играчи. Балерди мисля, че беше леко уморен, Клаус и Мерлин също леко уморени. Затова излизаме с този състав, но той е абсолютно боеспособен да направи един хубав двубой срещу Брайтън. Защо не е да ги победим? Разбира се, но да ви кажа, че няма много очакване. Без Обамеянг напред сме малко. Трудна група е. Ние обаче се надяваме тук и срещу Аякс да не губим и да вземем мачовете с Аяк Атина и да се надяваме на класиране напред. Носа с доста хубав пробив. Антонио Носа. Носа! Ооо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  Не! Тъпката магически по някакъв начин пада в Соли Марч, който тъпката се взе да рекушира много странно последни няколко секунди, но Соли Марч реализира 1-0 за Брайтън, 1-0 за Бъртън и Хол Фабиан. Трябва ми повече кушира, че нас се става определено. Нямам доверие на тези футболисти, които играят днес, ако мога бъда честен. За жалост просто с това разполагаме като финанси и не може да... Сар, тук въобще не очаква, че ще отнема. И вече се приготвих да правя удар. Колко слаб удар. Тук трябваше да е гол, това е Шмайл Сар, може би много мога да съжалява. Много голямо положение изпуснахме току-що. Време за някакъв натиск, какъвто и да е той. Просто трябва да има някакъв натиск. Девайн Ренш. Сега се включва. NDAE. Най-накрая. Най-накрая успяваме да реализираме Аман NDAE, който цял матч е пълен анонимник. Много слаба игра този път. Наистина играе много зле, но просто Брайтън игра добре между това. Топката трудно отнемам, но
Тук Divine Range с хубаво включване към Елмален Дие, който прави 1-1. Носа с шанс да направи обрата пълен. Носа, много слаб удар. Много слаб удар. 1-1. 3 на 3, 2 на 2, 1-1. Ако съдим по логиката, следващият бой трябва да е 0 на 0. Срещу Люавър. Следващият ни опонент е Люавър, но този двубой мисля да го квиксимна, тъй като, да ви кажа честно, тук се надявам на победа. Сега ще карам състава и ще видим какво ще направим, защото мисля, че този двубой е един от тези, които ще скипна. Малко промени, разбира се, Обамеянг се завръща с Корея и Луис Енрике. Ще дам шанс на Луис Енрике да играе тук, тъй като снима да играе с него, а играта си играе с него. Другото е непроменено, квиксим. Всъщност ще дам 2 на 2. Верту отбелязал единият двубой, другият го отбелязал Корея. Двубой. Единият. Да, разбира се, те имат 3 удара, от които 2 са голове. Напълно нормално е това. Да. Интересен трансфер тук що направих, тъй като имам още една идея като свободен агент да привлека още един футболист. Самуел Густавсон е първият, който идва. Свободен агент, бивши играч на Хакен, бивши играч в. Серия, мисля, че е играл, ако не се лъжа. 75 оверал, 28 годишен, безплатен, като си имам преди, че от него могат да се направят пари. Мисля, че е една добра инвестиция. Имаме и идея за още един футболист, но той е по-атакуващ, отново от скандинавските държави. Тъй като, да кажем, че е реалистично, там е приключил сезона, те си търсят отбори и ние сме отбор, който дава шанс. Следващия трансфер е Ола Солбакен, който отново идва като свободен трансфер. Той може би по-скоро няма да е. Рейтинг не очаквах. Той може би ще около 74-5 оверал, може би. 73. Не значение, той е 25 годишен, бърз атакуващ футболист е той. Ще се възползваме от неговите качества в следващия двубой, най-вероятно. Ето го пристига Солбакентра. Не, това е Густавсон. Густавсон пристига. Показваме му тук как стават нещата. Тук обаче ще има интересен двубой, тъй като става въпрос за двубой срещу Ница. Изправяме срещу Ница, които са отбор в според мен зона Шампионска лига, така че би трябвало тук също да бъде много трудно. Доста хубави футболисти имат те. Мохамед Али Чо са взели, който между другото не чувствам, че нещо не ме се получи кариерата в Реал Сосиедад. Макар че започна много добре. Да, виждате Тюрам, Кеферен Тюрам, Диоп, Мофи, Лаборде. Ще бъде интересен двубой. Яра имате Тодибо, който е доста желан. И Бодауи. Ница е интересен, определено интересен опонент. Ето го и двубоят. Ето го и състава, с който ние ще излезем. Илич, Сар, Обамеянг. Най-доброто, което имаме. Изправяме срещу Ница, гости сме. Затова бих се радвал на една победа най-накрая. В този епизод, че само равенство до сега. Изглежда. Тук ни го показват празен стадион и след момент ще бъде фул и ще бъде подскачащ Инеос, собствениците, не спонсорите на Ница, мисля, че е собственика на Ница и не има някакъв дял в Манчестър Юнайтед. Не следя много Манчестър Юнайтед, така че не знам, но мисля, че беше нещо такова. Розарио ще стреля. Отново ме натискат от първата минута. Терем, Мофи, Лаборт, 1-0. Просто тази. Този пас, който е, не мога да го блокирам по никакъв начин. Лаборт, кръздата. Интересни екипи имат между Туниса. Никога не съм се замислил, че реално цвета е толкова готин. Червеното е хубав цвят. Но да, реализират. Лаборт, нищо не мога да направим. Гайтан Лаборт. Вау, 2-0. Софиан Диоп реализира за 2-0. Топката тук как остана в игра, един господ знае. Но Ница ме убиват. Ница ме убиват в първите минути. Тук как успяха да я задържат, не знам. 2-0. Не, брат. Не, просто не ми е ден. Смисъл, нали, този двубой просто. Вижте за какво стана въпрос, аз съм потресен. 3 на 0 за Ница. Терем Мофи реализира третия гол.
Вау. 3 на 0. Еми, двубоя приключи за 30 минути. Невъзможно е да направя каквото и да било тук. Вау, то ще стане по-лошо. 4 на 0. Не знам какво се случва, хора. 4 на 0 за Аница. В... Вау, 30 минути. Просто всичко, което правят, се получава. Не знам, аз такова нещо до сега. Не ми се е случвало. Убиват ме. Олеле. Къде отива вратаря ми? Ой, ужас. 5 на 0. Вау, такова нещо не ми се е случвало до сега, човек. Вау. Дори не знам как да го опиша. Къде отива вратаря ми? Защо за Бога? Вратаря ми решава, че е добра идея. What? Бареро Мартинс! Как бе, човек? Солбакен! Вау! Не. Аз съм потресен, брат. Аз съм потресен, човек. Вау! 6 на 0 ме бият, човеко. Значи той се овладява на гърди. И с воле. Вау. Е, 6 на 1 поне. И това го фана. Той и това го фана. Той и това го фана, просто влезна във вратата. Беше прекалено силно. Вау. Не мога повярвам какво се случва. 6 на 1. И това щеш да го спаси, ама... Беше прекалено близко просто. Вау. Не. Вау. Не мога да повярвам, човек. 7. За първ път ми се случва такова нещо. Аз не играм много кариер мод, но и като съм играл... Вау. Просто нямам думи. Всеки удар е гол, брат. Какви пропуски правим? Това е Солбакен. Как се... Аз би... Але... Ха? Какво правят тия? Да, то след 7 на 1, какво ти дискат мога да правят? Той ме е позволено. 7 на 1, брат! След позорния резултат... Позорен резултат... Ужасяващ миналият двубой. Тук се изправяме срещу... Айкатина. С Гачинович, Леви Гарсия, доколко знам, доста интересен футболист. Не знам колко го има, но... Левай, Езекиел Понсе, Цубер. Имат футболисти. Левай, той е добър. Левай Гарсия, Раухо, Сиди Бе на резервна скамейка, бивш футболист на Монако, Мокуди, Дамагой Вида, Шимански имат, Цубер. Имат футболисти, които могат да ни накажат, така че не трябва да подценяваме отбора, но пък тук трябва победа. Така ето го състава. Има спад във формата някои футболисти. Обамеянг е зле, Мерлин играе зле, халвите ни са под всякаква критика. Отзад да не говоря. Клаус също не е форма, може би това е добре нас е малко така. Ние започваме сезона добре, но сега има един спад, което е нормално. Сега след спада е време за едно издигане и се надявам да започне тук срещу АЕК Атина. С леки промени в състава, разбира се. Определено изглеждат доста по-надъхани от нас АЕК Атина, готови са, очакват в боя, вижте ги за какво става. Просто това е Ливай Гарсия, доста колоритен отбор в Гърция. Какво пляскаш? Това съм аз. Би трябва и така да стоя. Срам. Добре, двойно подаване с Обамеянг. Ренс ще стреля сам, може би трябваше да потърси комбинация. Айде. Обамеянг. Все още има краката явно Пьер Емерик Обамеянг да надбяга. То не че е голямо надбягване на Дамагой Вида. Браво. Запази самообладание Пьер Емерик Обамеянг и въобще може би не трябва да се радва толкова много. Това е между третия ни екип, който за първ път май ползваме тази година.
Може също Аякс да сме играли с него, не помня, но... Но да, това е европейския ни екип. 1-0, Пиер Емерик Обамеянг отбелязва и... Важен, важен може да се окаже този гол. Много важен. Верето ще центрира... Към... Вау! Стига, брат. Елман Ендия е... Аре бе, човек, те трябва да са умрели вече, бе. Много, много ценна победа. Психически просто след тоя срив Солбакен реализира. Затова бях много напрегнат и бях супер мълчалив, защото просто трябваше да влезне тоя гол. Трябваше просто да влезне тоя гол. Солбакен реализира първия си гол с екипа на Марсилия и декларира, подпечатва победата с 2-0. Не, че не беше сигурна почти, но 1-0 е много опасен резултат, но тези крайни минути 2-0 вече просто приключва абсолютно всяка интрига. Отмиваме това, което беше предишният двубой. Малко, нали, но... начало е, начало е. Начало е за нас и 3 точки много ценни в борбата за продължение в евротурнирите. Да, момчета, за сега приключваме, тъй като стана и късничко. Пък искам да го кача, не знам кога ще го кача, най-вероятно на 5, не съм сигурен точно, но мисля, че на 5 ще го кача клипа. PSG са първи с 24 точки, 10 точки пред нас. Въобще не, въобще според мен не виждам как мога да се борим с старим шампион, просто много добри са. Аланс се представят много добре, но нас ни интересуват първите 4 места. Първите 3-4 места там. Искам да играем в шампионска лига. За мен това е най-голямата цел този сезон. Готов съм зимата да се разделя с някакви футболисти, за да може да се привлечат по-скоро класен един, двама може би. Не знам, но ще ни трябват. Ще ни трябват определено, защото и с момчето, които имаме, може би ще успеем да влезем в тази зона шампионска лига, но трябва много повече. Много повече от тях като цяло в Лига Европа. Се намираме на втора позиция, което е добре. Една победа още, мисля, че ще ни гарантира участието напред. Сега ще играем с Айкатина като домакини, така че се надявам да успеем да си вземем двубоя, след което ще играем с Аякс като домакини и последният двубой, който ще е може би много интересен, ще е срещу Брайтън, защото те ще се борят всъщност заедно с нас най-вероятно, така че нека да не казваме голяма дума, но те нямат още победа, което е добре за нас. Следващия двубой ще има интересен двубой, следващия епизод ще има да е интересен двубой, ще играем с Лион, Олимпик Лион. След което става ноември месец, ще играем срещу Лил, Айкатина, Ланс, Страсбург и Аякс. Най-вероятно това ще са двубоите, които ще изиграем. И лека по лека после започваме да се отсяваме. Интересното е тук, че в януари има само 2 двубоя. И после намалят лека по лека, но нас това не ни интересува. Надявам се, че ви е харесал епизода. Ако ви е харесал, коментирайте, харесате, абонирайте се. Може да последвате Twitch канала ми, ако искате някой от вас, ако решите да съпортнете канал, може дори да станете и членове. Не коства много, има 3 нива. Разбира се, ако решите, бих се изкефил и бихте получили най-вероятно шаутаут, защото без това има само един, който е приятелката ми, но надявам се, че ви харесва епизода. Чао и до скоро!